А сега, скъпи приятели, тук съвсем свободно ще паркира и ще се разпиштоли като у дома си. Рашко, кажи, че ви не мога това бъде. Добре. Баш-бай, братър! Баш-бай, братър! Имат кода ви! Изпизават! Здравейте, батенца! Вие сте с Баш-бай батенцето лайф. Всеки момент тук до мен ще е не кой да е, а самата Памела Андерсон! Ето в момента ви съобщават какво? Какво? О, бре! Памела вече е кацнала и чака багажа си на летището. Веднага, щом събере гащите, ще е тук. Говори Баш-бай, братър! Памело, вип световен, толкова скинчи потроших по тебе, ма. Чак се чудя за кво да са такова му баш главата проста. Български поне научили за тия кинчи? Или сон шон жмома? Научиха little bit български, Баш-бай, братър. А, научила си. Sometimes люн си научила. Имаш 2 минути да се поупаниш малко, че ти се изпикнал випа. Аз с пукани шамандури не съм шарил кинче. Ей ти тая помпа. Почти? Yes. Това е невероятно, дами и господа. Памела ще избере някой, с който ще вечеря на 4 очи, ще играе хоро на 1 крак, ще тупа килими на 2 ръце и, разбира се, ще свири с него на дудук. Аз съм сънувал, че съм дудук. Така че Памела спокойно може да посвири на мен, батенца. Какво? Уважаеми дами и господа, съобщиха ме, че Пами идва насам. Ес! Помпай, випа, помпай почи връсто. Ай, стига самота, че ти шаре на минута, ма. Няма да крие зад бардака цяла вечер. I love Bulgaria. I love you. I'm coming, dear friends. I love you. За ко шарят толкова скинци? Говори на български, ма. Балон. Bye-bye, brother. I love you. I love you. I love you, мои скъпи фенове. No. I am фен на вас. Ай, стига се лига, ма. Бързо, че Кънчев умял, че махалата за чеби. Здравейте отново, всички вип батенца вече са в къщата. Всеки момент очакваме жената с големите шамандури. Памела Андерсон! Бре! Бай. Стига, че ще гръмниш. Да ни изгонят кинчите за гръмнал вип. Ари, излизай, че Кънчев ми олигави подиума. Дами и господа, ето и нея, самата Памела Андерсон! Супер. Бай, браво. Дай, още. Бай, още, ге. Бай, бре. Ей, Кънчев, стига си вил като разгонен лопатар. Питай я, как е живота в Холивуд. Памела, имам един много важен въпрос към тебе, като за 200 000 лева. Слушай много внимателно. Колко точно са ти големи спасителните шамандури? Този въпрос не ми влиза в договора. Питай, Кънчев. Чухте ли, уважаеми дами и господа, тя говори. Тя говори не с кого да е, а с мене. Веднага втори въпрос ми подават в слушалката. Може ли да ги намачкам малко? Браво. Супер. Браво. Какво ще се случи по-нататък с Памела и Ники, ще видим веднага след нашата естествена пища. И на пръстялото изобилие реклама! Готово след рекламите! Връщаме се веднага в къщата на Баш-бай, брадър! за да видим докъде ще я карат Ники и Памела. Айде да видим. Веднага втори въпрос ми подават в слушалката. Може ли да ги намачкам малко? No. Малко? Това е сбъднат сън, уважаеми дами и господа. Пипам гърдите на Памела Андерсон! Тук в Европа, България, нова телевизия 22 часа на живо пред вас. Ги мачкаме! И то не кой да е, аз ги мачкам. Да, супер. Ей, ще изплющи, бе, пулверизатор. Оплюса вече, бе. Питай я колко корици на списание има. Чули, бе, Минкил? Памела, въпрос за трета сигурна сума ми подава в слушалката. Може ли да ти оближат татуците, за да видят дали не са... за да видят дали са истински? No. Yes. Уважаеми дами и господа, ближим татуците на Памела Андерсон!
Да, супер, супер, това е. Ето е на живо пред вас. Супер. Това е. Нито един кариес, уважаеми дами и господа. Уникален венец на пинг-понг. Страхотна коса, опушен лешник. Невероятна задница. Да, това е супер. Браво. Сега, уважаеми дами и господа, за вас Памела Андерсон ще направи кълбо напред. Уникално полукълбо почти напред, уважаеми дами и господа. Бей, Котю! Това е. Браво. Уникал, браво. Това е. Браво, още. И ще отрепаш, бе, шоумен. Аз за Руц Вип ли съм давал кинчи или за Куцкон. Веднага да ми влиза в къщата. Казах, веднага. И така, Памела Андерсон. Последен въпрос, че от 4 месеца си го мисля. Би ли се снимала в порно, в затвор за малолетни с благотворителна цел? Да, тя ме обича и да ми се оближа бузата. И сега, уважаеми дами и господа, дойде дълго очакван момент. Памела Андерсон в къща влиза, го бърках се, я вече, влиза в къща на Баш Бай Брада. Супер, това е. Няма да имам. Иди ме да оближа, уважаеми дами и господа, но понеже сме в ефир и на живо няма да оближа. Кънчо, слизам и така ще плюща, както не са плющяли на памето балоници, докато тичаш по плажа. Ще фалирам заради тебе, бе, чорбар, заради всички кинчи, които изгуби Баш Бай Брадър. Твоето наказание да пееш само левски шампион. Започвай сега. Няма. Почни. Има лойка. Само левски. Давай, продължавай, бе. Само лепти. Говори Баш Бай Брадър. Ники, плачи, бе, Минджил. Само лепти, шампион. Само лепти, шампион. Това е всичко от нас за тази вечер. И не пропускайте утре, когато Влади Василев ще посети похотливия гръцки бизнесмен Василис Диамантис.